Община Павликени е разположена в централна северна България. Павликенският край е бил населяван от най-дълбока древност. При археологически разкопки са открити следи от новокаменната и каменно-медната епохи. Името Павликени градът е получил от павликянството, което е било едно от най-значителните средновековни социално-религиозни движения на селските маси в европейския югоизток. Първите заселници павликяни се установили по тези места през втората половина на 14 век. Първите заселници павликяни се установили по тези места през втората половина на 14. Село Върбовка е разположено на 9 км западно от град Павликени на важния римски кръстопът от Августа Траяна Стара Загора за Нове край Свищов и от Мелта Ловеч за Никополис ад Иструм край Търново. Първите сведения за град Бяла датират от 6 век преди Христа. Най-ранното свидетелство за акостиране на кораби в залива за сега са 2 останки от каменно-дървени котви. Едно от най-китните селца в общината е Лом Черковна. Така го наричат, защото в миналото е имало 7 черкви на река Лом. Преди много години това село се е казвало Бойка заради партизанката Кина Бойка, която има паметник в центъра на селото.